Със сигурност това е най-красивото падение. Не съм вярвал, че отбележа такова, особено срещу Лудогорец, но съм щастлив, че го направих. Във Варна спечелихме една точка, въпреки че можехме да спечелим максималните 3. Леко сме разочаровани, но продължаваме напред и търсим победи в следващите мачове. Кажи сега колко е важен този гол за тебе да го реализираш и то гол и срещу Лудогорец с цената на точка, след такова изпълнение, за твоето самочувствие и да продължаваш така да се налагаш в отбора на Черно море, като юноша на клуба. Със сигурност това е много важно падение за мен. Бях загубил игрови ритъм, също така и самочувствие, но според мен с този гол нещата ще се подобрят. Надявам се да продължавам на същия дух, дори и по-добре. И се надявам да помогна максимално на отбора да постигне нашата цел, именно тройката, защо не и повече. Тежък ли беше терена? Как го усетихте? В началото не, но след 20-30 минута беше доста тежък, замръзна. Беше доста трудно да стоим стабилно на терена, но дадахме максимума и направихме каквото можахме. И посока матча с Левски, какво очакваш? Със сигурност ще влезете с по-голямо самочувствие след така недобрия старт в пролетния дял на шампионата. Със сигурност ще влезем максимално мобилизирани, излизаме за победа, да елиминираме Левски и гледаме както и към тройката, гледаме и към Купата на България. Благодаря. Благодаря, Много успех. благодаря. Хубава вечер.